Тази рутина е създадена за да подсили мощните съставки на етерна дроб, като бакучиол и Fission Instant Lift, за да даде на кожата ви хидратация, стегнатост и еластичност. Това е ритуал, който не само подхранва кожата ви, но и ви носи увереност и блясък. Стъпка 1. Нанесете върху цялото лице. Първо, вземете една пълна пипета от серума и го разпределете равномерно по цялото лице. Второ, с длани масажирайте серума в зоната на челото с движение нагоре в продължение на 20 секунди. Масажът стимулира кръвообращението, като помага серумът да проникне по-дълбоко в кожата, пуска напрежението в мускулите, което може да доведе до поява на фини линии. Стъпка 2. Третиране на зоната пачи крак. Първо, фокусирайте се върху външните ъгли на очите, където често се образуват фини линии. С пръсти леко разтягайте и изглаждайте кожата, като повтаряте това 8 пъти от всяка страна. Стъпка 3. Масаж на зоната под очите. Масажирайте нежно с кръгови движения в рамките на 20 секунди. Това помага против потухналост, изсветлява кожата и помага за хидратация, като изглажда сенките и сухотата. Стъпка 4. Скули и челюст. Първо, с върховете на пръстите правете натиск и масажни движения по линията на челюстта за 20 секунди. Стъпка 5. Лифтинг на шията. Гладете и разтягайте кожата на шията с движения нагоре в продължение на 20 секунди. Тези движения подобряват кръвообращението и позволяват активните съставки да хидратират и стегнат кожата. Стъпка 6. Заглаждане на кожата около очите. Фокусирайте се върху зоната около очите и изглаждайте нежно движения за 20 секунди. Тази техника предотвратява фините линии и бръчките, като освежава кожата и придава по-млад вид. Стъпка 7. Масаж на веждите. Притискайте и масажирайте нежно линията на веждите, повтаряйки движенията 8 пъти. Този масаж стимулира кръвообращението и облегчава напрежението, което може да доведе до образуване на линии около очите. Стъпка 8. Завършете с потупващи движения. Леко потупвайте с върховете на пръстите по цялото лице, докато серумът се абсорбира напълно. Потупването стимулира лимфния дренаж, увеличава абсорбацията и оставя кожата свежа и ревитализирана. Готови ли сте да усетите разликата? Вашата кожа заслужава тази грижа всеки ден.